Днес ще си говорим за повишаването на енергията или за енергията в нас. Как може да си я запазиме, как може да сме по-адекватни в времето, в което живеем. Хубаво е да се обучиме на това как да обменяме енергия и то да стане в малка стойност. Защото ние почваме ли да работим в малка стойност, като примерно усмивката е една обмяна на енергия, да кажем, за нещо, което ни харесва, така всъщност ние в последствие може да направим нещо много по-голямо, по-велико, да е за благото на другите хора. Какво е най-важно да знаем за повишаването на нашата енергия? Първо, да знаем, че е хубаво да се изчистим от натрупвания. Всякакви може да са. Ние сме говорили много пъти, съм споменавал. Те може да бъдат от нас самите, от душата ни, от програмата на душата по еволюция, от раждането ни, от роднините ни, от мястото, където живеем. Така че изчистването може да бъде на първо почваме с физическо ниво, след това с енергийно, с ментално ниво, за да може след това, когато сме изчистени, да може да се програмираме как да искаме от каталога на Вселената да си избираме разни неща. И то трябва да е свързано с това да знаем, че когато искаме разни неща, те ако не са в хармония с това да обслужват и други хора, т.е. да създаваме блага за други хора, енергията ни пропада. Чистенето на физическо ниво, веднага започваме, направете си го 30 секунди, където и да се намирате, каквото и да правите, участвате ли в някакви срещи, направете баланс между мъжката и женската енергия, 30 секунди, централния канал, който е женския, веднага, за да мога да влезнете в групата, защото тази група е написана, тя е факт, че ще бъде, че ще се случи. Въпросът, че не е написано как всеки един от нас ще реагира. След това, отзад, управляващия канал, който е мъжката енергия, така ние създаваме баланса между мъжката и женската енергия в нас самите. Това нещо веднага ни дава възможност да влезнем в общата енергия на групата, защото групата има една енергия. Тук има тази обмяна, за която си говоря. Възпитанието на това как да работим в енергиите е нещо, което е хубаво да научим в този живот. Давам веднага един пример. Ако на улицата имам един музикант, който свири и ние се заслушаме в него и си отминем и не му дадем необходимото внимание, примерно с една монетка, това означава, че ние получаваме енергия от него, което ни гали ухото, чувстваме се добре, нали, стига да ни е харесало това, разбира се, обаче не му отговарям. Тоест, мога да си помислиме нещо и да му кажем на ум. Много, много хубаво свириш, обаче това не е достатъчно в енергията. Хубаво е да отидем да оставим една паричка, защото това е внимание. Така че, изключително важно е на такива малки моменти от нашия живот да почнем самите ние да се обучаваме. Ако има събитие, което искате да му отговорите с някакъв жест, усмихнете се на човек, примерно. Нещо приятно ви е станало. Усмихнете се. Кажете една добра дума. Това е един малък жест, обаче едно огромно заплащане, така да се каже. Една огромна обмяна на енергия, която Вселената не пропуска. И всъщност след това вие получавате изключително много енергия. Тук веднага отговарям на въпроса как може ние да повишим нашата енергия. Ами точно тогава, когато всъщност плащаме малките моменти, малките детайли от нашия живот, нали, не ги така подминаваме. Вода, въздух, огън, земя, ако отидем на морето, там се чисти тялото ни изключително добре. Ако има някъде вятър, който ви брули, не дейте да се затваряте. Просто помислете, че тази енергия на вятъра може да изчисти от вас изключително много. Отворете се за кратко, направете едно медитативно упражнение, затворете си очите и просто помолете вятъра да изчисти всичко от вашето тяло, което може да изчисти, което ви пречи, което забележете, той енергията на вятъра е способна да го направи. След това го направете, може да го направите и с огъня, сауна. По същия начин ще пусна едно видео, може би след 10-та до 15-та минута започват изключително
силно потение на човека, за да може да изхвърли токсините, но тогава вече се свързваме с огъня, за да може да изчисти това нещо от нашето тяло. Тогава нашето тяло се освобождава да приеме енергията, от която се нуждаеме. Защо? Пък после да натрупаме тази енергия в медитативното, в менталното пространство. Първо трябва да изчистим нашите мисли, думи и действия. Нали? В менталното пространство на нашите мисли, за да може да подготвим почвата, така да се каже, на нашето тяло, за да може пък енергията, която генерираме и която се свързваме с планетата и с космоса, да бъде чиста енергия. И ние като цяло сме едни генератори на енергия, но за да започне нашия процес, двигател да работи, ние трябва да се свържем с планетата и с космоса. Давам едно вибрационно упражнение, направете си го. Това е изключително важно упражнение, за да може да разберете в дълбочина какво ще се случи днес в днешното ни издание и предаване. Затворете си очите, вдишвайте и издишайте няколко пъти дълбоко, като при това вдишване и издишване насочете вниманието навътре в тялото. Нека да бъде вниманието в главата. Отпуснете тялото и повторете три пъти, но свързвам се с душата си. Свързвам се с душата си, свързвам се с душата си. Всеки има уникална възможност да го направи това нещо. Усетете бързото отпускане на тялото и връзката с вашата душа. Сега повторете, но отлепвам ограничаващи инграми. Инграмите са думи и усещания. Отлепвам ограничаващи инграми. Отлепвам ограничаващи инграми. Отлепвам ограничаващи инграми. Добре, сега може бавно да се върнете в физическото тяло. Раздвижете пръстите на ръцете на краката. Дишайте и се върнете в физическото тяло. Това нещо освобождава от вас едни инграми. Това са символи, това са усещания, които сме натрупали в нашето ментално поле. За да, като ги махнем, всъщност ние ще разберем в дълбочина това, което се случва днес и тази енергия, която минава и стига до вас. Защото, пак ви казвам, тази групова енергия е факт. Въпросът е реакцията, която всеки един от вас ще направи. Говорим за повишаването на енергията и има три начина как да реагираме ние в забързаното ни ежедневие. Първият начин е това да избягаме от даденото събитие, т.е. да не си вземем урока. Втория начин е реакцията, т.е. първия съдбата да ни догони, защото ние не можем да избягаме, но ние все пак бягаме от събитието. Втория начин е ние да си поемеме с болка и страдание това, което съдбата иска да ни предостави. И третия начин, реално погледнато, е да напишеме, то е начин за осъзнаване, пак от изчистващите начини, е да напишеме решение за това как да се справим с този проблем, който е срещу нас. Когато напишеме този проблем на лист хартия с дясната ръка или с лявата ръка, зависимост от това как човекът пише, след това всеки ден го гледаме и го четеме, за да може да разбереме наистина и да осъзнаваме къде е проблема. Това работи изключително мощно на изчистващо ниво и тук вече не са ни необходими енергийни практики. Не са ни необходими медитативни практики. Въпросът е просто само за осъзнаване. И сега вече минаваме, след като сме си изчистили тялото от такива натрупвания. Разбира се, има изключително много изречения, които всеки един от вас може да стигне до тях, до това да махне тялото си. Разбира се, тази енергия, която в момента тече, е много по-силна и човек го прави много по-лесно, но това нещо е достъпно до всеки един човек, на чист български език. Просто правилото е не използвайте негативни думи, използвайте
изречения, които са силни за вас, където има изчистване, където има освобождаване, процеси, но не дейте да използвате негативни думи. Ще видите как, повтаряйки, много по-лесно ще ви се случат нещата при изчистването. Впоследствие, ние вече може да направим и трансформацията и обучението на нас самите, как да реагираме. Т.е. вече си имаме една чиста почва, оплевили сме я по такъв начин, хубав, махнали сме бурени корени, камъни в нашите градинки и вече може да посяваме. Посяването е точно това, което ви споменах с малки, не големи, с малки ментални структури, изречения или намерения, така че да може да помогнем на други хора. Целта не е да искаме блага само за нас, а целта е да я искаме така, че да действаме в движението, ние да създаваме блага за другите хора, т.е. в помощ на другите хора. Тогава парите ще дойдат при нас като следствие от тази енергия, защото Вселената не разбира какво са парите. Тя разбира, че ние вкарваме изключително голям смисъл в тези пари като енергия, образува се един егрегор. Вселената разбира от енергии, вижда, че ние нещо вкарваме изключително смисъл в тази енергия и тя съответно ти праща от тази енергия. Ти се намираш в потока на тази енергия, обаче първото, което трябва да направим е да засадиме намерението за благо към другите хора. Как да създадеме благата към другите хора? Това нещо изключително много всъщност помага в последствие да се създаде тъй наречената реколта, от която ние да вземем благата или да дигнем нашата енергия. А не пише, има хора, които влияят на състоянието ни, означава ли, че е добре да ги избягваме? Как да се справим с хора, които ни взимат от енергията? Благодаря ти за въпроса. Разбира се, че има хора, които влияят на състоянието ни, само ако човекът допусне това нещо да се случи. Тоест, всеки един от нас отваря вратата, за да може това нещо да влезне в нас. Тъй нареченото влияние. Ако ме питаш, ти ме питаш, разбира се, аз споменах, означава ли, както казваш, че е хубаво да ги избягваме, че е добре да ги избягваме, това означава да работиш по първия принцип, т.е. съдбата винаги ще те настигне. Как да се справим? Вариантите са, ако следваме този принцип, тези три принципа, които давахме, ако бягаме и знаем, че съдбата винаги ще ни настигне с принципа на където да отидеш, проблема винаги ще настигне, затова е по-хубаво да се изправиш срещу него и да го решиш, а всъщност решението е вътре във всеки един от нас. Не е необходимо да ги избягваме, веднага ти отговарям. Ако ти е тежко и трудно, първият път ще ги избегнеш, но след това трябва да анализираш ситуацията, да почнеш да работиш. Когато това нещо се случи още един път, ти да си готова в твоята реакция. Какво означава това? Означава, че ментално е хубаво да се подготвиш за тази ситуация. Защото това нещо непрекъснато се случва, като повтарящи се модели. Идеята е ние. Третия пък вариант е за осъзнаването. Всъщност, втория вариант е да си поемем с болка, с страдание. Много пъти хората биха могли да ни обиждат, да се чувстваме наранени. И забележете, това може да са различни хора. Но всъщност проблема ще е вътре в нас, защото ние допускаме това нараняване да влезе в нас. И тогава втория вариант е да си го понесеме това нещо със страданието и ние така ще си купиме този принцип във времето. Третият принцип, който ми харесва изключително много, е ние да напишем решение за това нещо, как да се справим. Това случва ни се даденото нещо, имаме проблем, написваме решение, виждаме го, четеме го, анализираме го, правиме причина-следствие в анализа и тогава ще видите съдбата колко интересно ще даде
олекотени версии и варианти. Защо? Защото ние работиме с нашето подсъзнание. Т.е. ние чистиме с тези изречения, които четем и които пишеме на ръка. Това е творчески процес. Ние всъщност работиме със себе си. Вадиме, да кажем, дрехите от нафталини, спираме ги, или махаме ги, ги подаряваме на друг, защото не ни трябват. Купуваме си други. Това е работа, това е динамика, това е супер готино. И тогава вече може да съдбата или Вселената, Вселенски компютър да ни прати просто изпит малък за потвърждение, да видим как ще реагираме в тази ситуация. Как да се справим с хората, които ни взимат от енергията? Това е един от начините. Първо, да анализираме и да разбереме, че те ни взимат от енергията. Но те няма, пак казвам, да ни взимат от енергията, ако ние не отвориме вратата и тогава енергията от нас излиза. Което означава, че ние отчитаме в тях, че има някакъв проблем, че те са нарушителя към нас, а всъщност те работят като огледал. Вселената ги праща като огледал на нас, за да разберем с какво да работим. И всъщност в такива ситуации трябва да сме изключително благодарни на Вселената, на тези хора, защото всъщност това е помощ. Тоест Вселената ни показва с какво да работим. Само си представете, ако нямаше на един остров сме, няма с кого да работим. Света от един човек не може, не работи. Трябва да има възможности и варианти, за да може да отработиме нашия еволюционен процес. Точно затова Исай Баба казва, комуникацията е нещото, което е най-важно да овладеем ние човеците, защото в различната комуникация между хората се проявяват тези огледала, тези отражения, с които да работиме ние самите. Те не са ни виновни за нищо, просто трябва да сме благодарни, че това нещо е дошло при нас, за да може ние да оправиме себе си. Така че ако хората ни взимат от енергията и ние си мислили, че те ни взимат от енергията, това е само защото ние даваме тази енергия. Даваме към огледалото, за да разберем, че всъщност енергията в нас се губи, защото ние имаме някъде пролука. Ето го принципа на това да работим с отсрещния човек. От друга страна, този човек от среща, не си мислете, че е само за нас. Той само за нас играе. Той играе в този момент с това действие специално само за нас. Ние виждаме и се припознаваме там. Той обаче може да работи в... нали, той си едно, друга вселена, друг космос. Той си има неговите ангажименти, неговия живот, неговите неща, с които да се справя. В същото време пък ние може да сме огледало на него за нещата, които пък той трябва да работи. То най-често така се случва. Това се случва най-често в семейството. Душите избират да се родят в семейства, за да може да работят с себе си, така да се каже. С близки, сходни характеристики на души, които имат подобни програми. И това много често се повтаря. Играта е с повторение, за да може все пак някой от семейството да се светне и да изчисти другите или да преминат на next level, на следващото ниво. И те така са много благодарни. Има такива хора, които се чувстват по този начин, как чистят целия род. Кои са методите за справяне? Чисти сме, посадили сме семето в нашето поле, чиста е почвата. Когато сме посадили семето, не го ровиме, не виждаме какво се случва там, оставяме в тъмнината, в влагата, в необходимата почва, в женската енергия, която е планетата Земя, която е подкрепата, даването, и го оставяме така, докато процесът започне да се случва. След това, при нас, за да може да почнем да повишаваме енергията си, може да използваме различни методи и практики. Аз пак ви казвам, най-важното е осъзнаването. Ако ние разбереме принципа как работят нещата, как работи средата, как работи човека в тази дуалност, в която имаме мъжка и женска енергия, играта приключва. Обаче подходящите упражнения, подходящите методи са тези, с които аз ви разказвам моята история в тези лайфове, през които аз съм минал. Изключително важно е
дишането, изключително важно е светлината, слънцето, което означава, че всеки ден ние трябва да виждаме светлината. Затова не е хубаво да се спи през деня, защото се случват други процеси. Там се иззема енергията на човека. За да имаш енергия, не трябва да спиш през деня. Особено когато си в активна възраст. В тези активни години ти трябва да действаш непрекъснато. Даже и по-късно. Активността на човека е написана като програма 120 години. Само че ние програмирано избираме да влизаме в различни егрегори и сами да се ограничаваме. Така че махнете всички ограничения от роднини, от програмиране, когато сме се родили. Това нещо може да го направим. Включително може да направим и да промениме силата на звездите, на съзвездията, на изгряващите знаци, на планетите, които са били в тези домове, в които близки до изгряващия знак. Това нещо може да го променим. То се прави с силна воля, с разбиране, с безусловна любов, с включване към космическата енергия, към любовта, към безусловната любов. Ако ние разбереме как работи и всеки ден се свързваме с душата и правим връзка с духа, това ще направим след малко медитативното упражнение, тогава ще ни е изключително лесно ние бързо да се отмиваме всички такива негативни мисли, които са по някакъв начин сме залепили в градски условия, защото залепването е на такива негативни мисли е принцип. Има ли град, има много хора, има негативна мисъл. Има работа с гордост, с някаква злоба, с ненавист, с контрол, с желанието да надделеш на други, защото има ли градски условия, това означава, че една част от хората са с ниска енергия. Има ли ниска енергия, означава, че имаме животни, което означава ядене, пиене, размножаване и доминиране над останалите. Рано или късно ние попадаме и залепваме такива негативни енергии, което означава, че трябва да се изчистим. Енергийните практики, като рейки, като сила плюс рейки, като други медитации, йога, включително радиестезията, медитации, отпускания на тялото, утвърждения, които също са за нас, обаче за благото на други хора, не забравяйте, отпратени към Вселената. Работа, тези всичките неща помагат. Помагат ние да дигнем нашата енергия, за да може това зърнце, за което ви говоря, да почне така да расте в добра почва, да има енергия. Така ни пише как да се справим с емоции като страх, гняв, тъга, които ни намаляват и блокират енергията. Говорили сме страх, бъдеще. Появи ли се страх във вас, просто знайте, че мислите за бъдещето, как да позиционирате себе си, как да оцелеете, което много вероятно да е свързано с пари, т.е. че ви трябва нещо, за да може да подсигурите семейството или себе си. Появи ли се страх? Знаете, това е свързано с бъдещето и с мислите кого да управляват. Не себе си, а кого друг да управляват, защото сте зависими. Има ли страх? Значи има зависимост, което автоматично сваля енергията на човека. Споменавам бързо и за партньорите. Има ли зависимост между партньори? Единият зависи от другия. Има ли зависимост от партньорски взаимоотношения в работа, в бизнеса? Пак сваля от енергията. Има ли някаква зависимост от пари, от егрегори? Пак сваля енергията. Помислете винаги, когато влизате в някой магазин, в такива схеми, където са набъркани парите. Можете ли да платите егрегора? Т.е. можете ли с енергия да платите егрегора? Ако не можете, в смисъл по-добре не влизайте в такава схема. Особено ако сумите, които ви искат, са някакви, които са нереалистични за вас, въпреки че ви обещават звезди
и че ще ви решат проблемите. Не работи така. Това е принцип, в който енергията в бъдещето, за да ви решат проблемите, иска и ви източва самата енергия. Тогава вашето семенце няма как да израсне толкова бързо, толкова да е здраво. Ензимният процес при него няма да е така мощен, за да даде добър плод, за да имате енергия. Така че много внимавайте с страха. Гнева се появява, защото второто нещо, което си написал, гнева се появява с желанието ни да контролираме нещата. Понеже не може да ги контролираме, свързано с материята, изключително много в мъжката енергия, тогава се появява гнева. Защо? Защото намалява енергията, работиме с задния мозък животинския и се появява желанието да доминираме над останалите хора. Но то е естествено състояние, разберете го. Появи ли се гнева, значи енергията е ниско. Това означава, че ние искаме да контролираме, искаме да доминираме над другите хора. В такива ситуации буквално си затваряте очите, отпуснете си тялото, някъде легнете, не да е изправено, просто легнало, разперете ръцете и краката и представете си как дълбоко пропадате. Тоест, ама в релакс, пълен релакс на тялото, без никакви мисли. Планетата Земя ще свърши останалото. Благодарете й. Това е изключително подходящо, когато се намирате в крайно състояние. Това е много хубаво, защото ние имаме... Представете ли си колко планетата е огромна. Ние сме някакви мравки. Нали? Той не са и мравки, той е още по-малки. Нали? На фона на планетата и на мощта на планетата. Се опитваме да я унищожаваме, да не се съобразяваме с нея и просто на един миг, нали, половин или един милион от човечеството изчезва. Нали. И в същото време в нас е затворена изключително много енергия. Обаче трябва разумно да я използвам, да знаем как да я използвам. Тъгата, което пишеш, е свързана с миналото. Това, че се обвиняваш, че не си реагирала подходящо. Правилно. Кое е правилно? Нали? Това е свързано с миналото, с женския принцип, с женската енергия и пак излиза енергията. Защото, помислете, миналото и бъдещето не са тук и сега. В едното излиза енергията, а другото пак е нещо като бъдеще. Вижте какво е, защото ние мислиме за него, ама се връщаме назад във времето и страдаме, защо не сме реагирали правилно. То пак не е тук и сега, пак се губиме в пространството. Дадени са ни възможности да разберем какво е време и пространство, времето, четвъртото измерение, в което се намираме в момента, за да може да осъзнаеме кое е най-важното за нас. Най-важното е да сме тук и сега. В хармонии, в баланс. Тоест, появили се тъга, това означава автоматично, че сме в миналото и ние страдаме. Страдаме, че не сме реагирали по най-добрия начин. Защо? Гордостта се включва, което е принцип на бъдещето, защото видите ли каква оценка са ни дали хората, което е его, желание на егото да бъдем оценени винаги по най-достойния, най-добрия начин. Най-най, това е мъжката енергия, която се съревновава. Женската енергия не работи така. Женската енергия прави връзки между хората. Тя знае и има търпение. Тя просто е в общата енергия. Там нямаме надделяване. Там не би трябвало да има тъга, не би трябвало да има гняв, не би трябвало да има страх. Защо? Защото зрънцето, което израства, нали, нагоре, ако расте в такава среда, то няма да има този ензимен процес на избухването на процеса. То ни е заложено ни на нас. Обаче в дуалността, в която се намираме с мъжка и женска енергия, дамите много често изпадат в мъжката енергия с желанието да се позиционират напред, да се позиционират напред в бъдещето, за да могат да оцелят. Което е принцип на мъжката енергия и затова и се дава партньор, за да мога партньора да свърши тая работа, жената да се успокои, да даде безусловна любов на детето. Тоест семето да стане
здраво, да има енергията. Няма ли го мъжа, естествено, проблем, жената трябва да тази дадена функция, да се раздели, за да може да му даде и тя и мъжката енергия. Затова много често света, в който живеем, в момента е мъжки, защото дамите правят и мъжката част. Мъжете пък съответно взимат женската страна, подкрепата. И затова миналия път казах на мъжката и на женската енергия. Мъжът става истинска жена, когато се появи детето. Жената става истински мъж, когато се роди детето, за да може да се грижи с действията, с активността си за него. Веднага си разменят роли. Принципът е да разберем и да балансираме двете роли, за да може да минем и да тръгнем към петото измерение. Всеки, който направи баланса между мъжка и женска енергия в себе си и разбере принципа, да не се страхува от бъдещето, да не се гневи в контрола, да няма тъга за миналите неща. То е тук и сега. Ако и двамата партньори го направят, детето взима тяхната енергия и продължават смело в петото измерение. Би ли споделил как влияе на повишението на енергията ни, наблюдаването на Слънцето в изгрева? Слънцето ни дава изключително много информация при събуждането. То всъщност дава информация и енергия за целия ден. Мозъка изчислява, докато спим. Появили се Слънцето, вече дава информацията за новия ден. Планетата не случайно се върти и има почивки, за да може съществата, които живеят на нея, разумните, които ние се мислиме, да могат да почиват, за да могат да обработят информацията и на другия ден да получат новата информация с новите задачи, които да действат. Ако ние се събудиме обработили информацията, ако имаме здрав сън, ако погледнем с усмивка Слънцето и му благодариме, ние получаваме информацията и енергията от него за новия ден, което е тук и сега. Забележете, няма вчера, няма утре. Тук и сега, с благодарност, ние повишаваме нашата енергия. Всъщност, ние се намираме на тази енергия, която ни е необходима. Ние тук даже не е необходимо да искаме от каталога на Вселената някакви неща. Защото единственото, което ни е необходимо, е да благодарим на Слънцето, да направим дишването си, защото дишаме праната, получаваме си енергията от Слънцето. Гледаме в Слънцето, защото оптичните влакна от очите се събират в центъра на епифизата. Там се получава обработването на информацията, на фотоните от Слънцето. Фотоните на Слънцето са изключително подредени. Видимата светлина е изключително подредена. Кванти, наречени фотони, които имат подредба. Точно за това виждаме всичко. Затова, когато се отразява, се вижда всичко. Къде отива в центъра на епифизата, какво да се случва в центъра на гръбначния стълб, за да може да тръгне информацията надолу, да даде информация на прешените, на всички органи, които са разумни. И ние също сме разумен човек, когато погледнем в Слънцето, когато получим информацията. Да, разбира се, тя се отразява. Ако не го погледнем, тя се отразява. И тя пак достига до нас, но вече е отразена. И то е точно важно какво ще гледаме. Ако гледаме блокове и отразяване на светлината от другите хора и от фасадата на блока, е едно, защото част от светлината и от лъчите там се абсорбират. Ако го погледнем директно, за кратко, ние сме си получили информацията и енергията в нас е на макс. Хора, които са в състояние, което е депресивно, нервно състояние, нека по 5 секунди, 10 да увеличават сутрин на изгрев в Слънцето, ще видите колко по-хубаво, по-балансирано ще се чувстват. Тогава просто във вас влиза цяло биос, т.е. вие зареждате генералната си програма за деня, за мисията в живота си. А иначе получавате информация, ако гледаме градски условия, коли, желания, цветове, много ярки, обувки, чанти, рокли, при мъжете коли, нали? И тогава получаваме изкривена информация от информацията, която е подредената на тези кванти, наречени фотони, която влиза директно в третото око и отива в цялото тяло. И това се случва с праната, когато дишаме. Как разбираме кое е правилно, когато ние трябва да вземем
решение, имаме няколко варианта, какво може да ни помогне. Интуицията, ако работим с петте сетива и сме ги развили на достатъчно ниво, това се нарича нашата интуиция. Слух, зрение, обоняние, вкус, тактилност. Ако работим с тези по-отделно и ги усъвършенстваме, ние ще направим нашата интуиция на една идея по-разширена. И това, ако го разширяваме и съчетаваме различните сензори, повишаваме капацитета и работейки с миризми, в което имаме допир до усещане, миризма, до виждане на цвете, ако го помиришиме. Слуха тук по-скоро, ако е изключително сензитивно, може да чуваме даже какво ни говорят цветята, някои знам, че го правят. Но става въпрос, че тези неща могат да се развият в природата. Природата отиваме, не си говориме в гората или на поляните, а слушаме. Защото елемента, етер, входящия орган е ухото, а изходящия на етер е устата. Тоест ние сътворяваме. Това, което от етера го чуваме, а то е всичко, което ни заобикаля, и след това, изговаряйки го, ние го сътворяваме. Това, което говорим, се случва в нашия живот. Интуицията е много силно нещо. Може да останем с затворени очи, когато сме развили, даже да не сме развили толкова силно интуицията, за да усетим, че някъде слънчевия сплит ни боли или нещо, което трябва да направим. Не е хубаво, не е правилно и го знаем вътрешно, обаче другите ни си това казват, тук е интересно, дай да направим нещата. Тогава може да подходите последния начин. Затваряте си очите и питате подсъзнанието си вътре, във вас, това нещо, дали е правилно за вас, в мисията на живота ли ви. Ако тялото ви тръгне напред, трябва да се отпуснете. Това се тренира. Тренирайте го в природата сред дърветата. Ще видите кое дърво е приятелски настроен и кое не е приятелски настроен. То ще ви отбутне веднага. По същия начин има в живота. Тръгнете ли напред, това означава, че това нещо е окей за вас. Тръгнете ли назад, ще го усетите, значи това нещо не е за вас. Тогава веднага може да си кажете на някой от световода, което очите, примерно, ако човек е аудиален и повече слуша, той е привлечен с слуха, дамите са по-аудиални, те повече искат да чуват за нещата, мъжете повече визуални, макар че това не винаги е така, е обърнато пак в зависимост от мъжката и женската енергия. Тогава вие може да кажете на очите си, ако сте го чули или видяли, което ви е по-силно, да му кажете, чакай, видяли са. Трябва да... Това е отбутва назад, значи ние го чухме, привличане, ама няма да отидем там. Дай да не разберем малко повече. Да включим и сензориката в обонянието. В крайна сметка, даже може преди да направим дадено нещо, да отидем да го пипнем, преди да вземем решение да го купиме или да направим каквото и да е друг. Яра пише, добра вечер, може ли да ни кажете как да намалим мъжката енергия и да си уравновесим енергиите, благодаря. Хубаво е да изгледаш, да напишеш в Facebook страничката ми тук, където сме седмилна в Energy Healing, в сърча, мъжка-женска енергия. Не е необходимо да намаляваш едната енергия, по-скоро разбери, че ги имаш и двете, а увеличи тази, която е твоята, да кажем, женска. Женската е в подкрепата, в правенето на връзки, а не в това да контролираш, да искаш да контролираш нещата. Това е с много бърз отговор. Вкъщи, когато дойде мъжа, хубаво да се изслушвате взаимно, а не жената да говори повече от мъжа, защото това е мъжка енергия. А много често дамите говорят повече от мъжете и това не им харесва. Така ни пише, били обяснил как да използваме тялото ни като естествен източник на информация. По същия начин, както с дървото. Приятел, неприятел. Затваряме си очите. Тялото ни е
като махалото при радиестезите. Много често го използвам аз. И до ден днешен си го ползвам тялото като махало. Просто съм го усилил изключително много това нещо и вече разбирам кое е подходящо и кое не е подходящо. Затваряте си очите, задавате си въпроса и тренирате. Тръгва напред, тръгва назад. Това е като информация, като практика, която мога да дам, за да може да тренирате. Директно си задавате въпроса в тялото. Благодаря ви за вашите въпроси. Сега е време да направим едно пак медитативно упражнение. Кратичко, но пък изключително мощно и полезно. Аз лично съм така много харесвам как се случват нещата при бързите медитативни практики. И това го давам като обучение на всеки един, за да може да влиза бързо и да излиза, да не се застоява. Тоест, много е важно постоянството. Постоянството създава навици и причинно-следствени връзки, за да се случат тези навици. След това да променим нашето поведение, да променим, съответно да се промени нашето окръжение, точно в това, в което имаме нужда. Не е необходимо да искаме нищо. Окръжението ни е това, което сме ние. Затворете си очите. Направете няколко вдишвания и издишвания. Насочете вниманието си навътре в тялото, в центъра на главата си, където е епифизата. Дишвайте бавно, дълбоко и освобождавайте, отпускайте всяка част от вашето тяло. Освободете главата, раменете, освободете гърдите, ръцете, коремната област, освободете тазата, зобедрените стави, освободете краката, коленете, пръстците, глезените, петите, стъпалата и пръстите на краката. А сега от центъра на главата си повтаряйте три пъти: свързвам се с душата си, свързвам се с душата си, свързвам се с душата си. Душата ни е път, посредник, връзка към духът. Усетете, че имате връзка с духът. Той е нематериален. Усетете тази връзка във вашето тяло. А сега помолете Духът да ви помогне да създадете около вашето тяло една сфера от чиста безусловна любов, в светлина. Усетете в тази сфера около вас връзка с планетата Земя и връзка с космоса. Усетете женската енергия от планетата Земя и мъжката енергия, която идва от космоса. Усетете твърдостта на тази сфера. Усетете, че това е вашето защитно поле и как сте защитени от силни урагани, ветрове, от катаклизми и от всякакви сътресения в света. А сега почувствайте как тялото ви се изпълва с чиста светлина в тази сфера. Усетете повишаването на вибрацията си, на енергията. И усетете как в тази сфера
създавате блага за другите хора. Вижте кои са процесите, които са подходящи като блага за другите хора. А сега усетете и радостта, която е вашето естествено състояние, докато разбирате за процесите, които са за създаване на блага на другите хора. Вие сте част от този процес и усетете радостта, която е вашето естествено състояние. Усетете прилива на енергия и увереността, че може да се справите с тези процеси. Благодарете на планетата, благодарете на космоса, благодарете на душата си, на духа, благодарете за възможността да видите и да усетите тези процеси във вас. Благодарете и на тялото си. А сега бавно се върнете в центъра на главата си и оттам с дишването се върнете в физическото тяло. Раздвижете пръстите на ръцете, на краката и може бавно да отворите очи. Тези упражнения са изключително полезни, за да може да тренирате. Пак ви казвам, изключително важно е да тренираме последователност от действия и изпълнения, за придобиване на навици. Света, в който живееме, изисква познание в нова вибрация, в нова честота, в повдигане на нашата енергия. Не е необходимо да се плашим от тези процеси, които стават на планетата Земя. По-скоро да разбираме какви са процесите, за да може да ги следваме. Вие получите изключително количество енергия, за да може да видите в какво сте силни. За да може да го използвате и да направите малки стъпки към това да постигнете мисията в живота си с тези блага. Желая ви една приятна вечер. Бъдете в енергия, защото с помощта на енергията ние може да си платиме съдбата. Тоест, така или иначе ще минем през процеси, които са написани, но въпросът как? Със знание, с лекота, с помощ. Това се случва само когато сме осъзнати, когато имаме яснота да не се страхуваме, защото там е бъдещето, миналото е така. Благодаря, че бяхме заедно и до нови срещи. Чао!